Искате лицето ви да остане неподвластно на времето, да запазите излъчването на младостта? Много лесно! Посетете Съни Център. Микродермоабразията с професионален скин пилър апарат нежно и ефикасно подмладява кожата. Микрокристалите премахват слоя от мъртви клетки и решават видимо проблемите при бръчки, черни точки, акне, увредена от слънцето кожа, белези, целулит и стрии. Сваровският диамант ще придаде блясък и особен чар на вашата усмивка. Перманентният грим оживява лицето ви. Вежди, устни и очи, говорещи с изяществото и формата си. Ръцете стават привлекателен акцент на общуването. Спа педикюрът изостря сетивата ви, осветлява душата ви и ви дарява с много специална грижа. Усещането трае дълго след напускането на Съни Център.